И какво става, хора, Самани? Днеска ще правим едно ревю на сервера. Кажете хи на YouTube, на един сервер. Да. Та, ето го спална. Готи не е смисъл, мен ме кефи. Също така, че Онера прави всеки ден стримове. Така, ето го спомня, само че си увелича малко чумката, защото нищо не виждате. Ето го. И когато ви спомня, ще ви спомня тук и ще ви слезне това, което пише: добре дошли в Core MC, Core MC. Задължително прочетете правилата в сервера с команда rules. Ето го, rules, не бъде... Трябва ще си ги прочетете. Така, ако искате безплатен ранг, гласовете за нас команда Volt. И това е билдера. Така ще отидем на Warp Drop Party. Ето го. Добре дошли, евент се провежда всяка вечер от 19 часа. От 7 часа. Ето го, Warp Event. Знам си летия брони. Съм по-готен. Ето го. И тук чупа честете, мисля. Или е граб, не знам. Warp Enchant. Това е Warp Enchant, който се намира на спална. И тук може да си купувате XP. И да, само XP. Така, следващия Warp е Warp End. Ето го Warp End. Готино е направено, даже мисля, че има и трапове, защото с това какво е. Не. Няма трапове. Всъщност не знам. Мисля, че няма. Така, следващия Warp е FPS. Warp FPS. Така, използването на Ender Pearls и Fly е строго забранено и се наказва с един ден бан. Така че хора, като влезете в сервера, не трябва да използвате Ender Pearl и Fly. Следващия Warp е Warp Info. Това е Warp Info. Така и тук, както виждате, това са работите. Ето тук Drop Party от кога до кога, Ellipse, Sprint, Лабиринт и да, другите ивенти от всяка вечер. Като влезете в сервер, си прочетете тези работи. Така, следващия Warp е кандидатури. Warp кандидатури. Въпрос, скупете си книга. Истинска има години с какво смеят да помагате. Това са кандидатури за чат помощник, в смисъл чат хелпър. Така, следващия Warp е Лабиринт. Съжалявам, че ми чувате така силна ентарама. Правила евента се провежда всяка вечер от 7:30. Победителите са преди двама, които стигнат до финал, чрез еднаква награда. Забравени са всякакви опити за мамене и телепортиране. Така, следващия Leaves. Warp Leaves. Има ли команда Heal? Да, има команда Heal. Ето го Warp Leaves. Тага, за които хора не знаят какво е Leaves, има едни листа, които се чупат и който стане последен, печели наградата. Която, да. И същи награди. Ето тук си прочетете като влезнете. Така, следващия РП. Това да си оправяте работи, примерно като ви се щупи, нали, вие си го оправяте с Iron и така, може си го... Да, то се намира и на спална. Така, следващия Warp е Warp Report. Така, добре дошли на Warp Report. Тук може да докладат членове на екипа или хакери. Купете си книга от табелката. Горе напишете оплакването си. Ако човека е хакер, напишете след оплакването, напишете хакер. Ако е член на екипа, пишете став. Качете се по стълбите нагоре и преди да си купите книга, прочетете правилата. Ето ги правилата, вие като влезнете ще си ги прочетете. Така, следващия Warp е ResHelp. ResHelp е за които не знаят как се прави Res, може да дойдете на ResHelp и да видите. И съответно си направят Res. Ти сериозно ли? Окей, хора, ще се логна. Ще се логна и после ще сменя паролата, защото... Да. Така, следващия Warp. Следващия... Няма нищо много ми тука. Ще се смена после Warp Shop. Ето Warp Shop, тук може да си купувате айтеми. Warp SMS. Warp SMS са ранковете.
Даже има SMS админ, SMS мод, бос, семи, бос, хидра, кракен, да, това са работите им. Ето тук са им работите. Така е SMS item, с който е на спална. Ето го, от спална нали идвате и тук може да се купуват работи чрез SMS. И пак ме кикна. Нищо хора. Аз ще си я сменя така или иначе, вие я гледате колко пъти ще правете, аз си я сменя. Ще е релодно. Warp, spawn, jump, това не спална. Така пак трябва да се лъпваме, няма проблем. Готово, така направо warp и ще гледаме така, защото се ни киква. Така warp sprint. Ето го warp sprint. Това е част от евента. Следващия warp е warp staff и torf. Torf е част от евентите, мисля, че. Ето го warp staff. Helper няма. Helper, мисля да се кандидатирам за чат Helper, но не знам още. Warp staff ли беше? Не. Warp. Кой warp беше това? Torf. Warp torf, той е пак част от евентите, доколкото разбрах. Ето го. Да хора, това ще бъде клип, надявам се ви е харесал и